Здравейте, модни откриватели! Замисляли ли сте се някога, че мода, модна къща, тенденция, колекция са все думи в женски род? Всъщност, именно жените са писали и продължават да пишат златните страници на модната история. По никакъв начин не искаме да омаловажим приноса и таланта на мъжете дизайнери, като Кристобал Баленсиага или Ив Сен Лоран или Кристиан Диор и много други. Но днес в Discovering Fashion искаме да заложим на женското начало. Всъщност, кой казва, че само мъжът може да облича една жена правилно? Аз смятам, че само една жена знае как да направи друга да изглежда изискана и женствена. А днешната ни героиня, италианката Алберта Ферети, определено знае много за женствеността. Нейният стил е изискан, нежен, фин и фееричен, а визитната картичка на всичките й колекции са вечерните рокли, изработени от най-нежния шифон в всякакви нюанси, заради които тя е известна като кралицата на шифона. Как обаче малкото момиченце се озовава на голямото модно поприще и как се превръща в световно известен дизайнер, е време да разберем сега. Алберта Ферети се ражда на 2 май 1950 година на брега на Адриатическо море в малкия италиански град Католика. Майката на Алберта е успешна шивачка. Тя има ателие, в което работят около 20 човека. Алберта обича работата на майка си и често посещава нейното ателие. Като цяло съдбата й е решена. На 18 години Алберта отваря бутик за продажба на маркови дрехи. Скоро тя се отекчава от това занимание и решава да се заеме с творчество. 1974 година е времето, в което звездата на Ферети изгрява на модния небосклон. Дизайнерката създава първата си линия под собственото си име и се радва на грандиозен успех. Алберта Ферети се нарежда сред най-известните дизайнери, а през 80-та става собственик на компания AFE. Партнира й нейният брат Масимо Ферети. През 1989 година Ферети става първата жена член-учредител на италианска банка, което е и още една добавка към иначе богатото портфолио на талантливата дизайнерка. Тя е обявена и за най-добра жена сред предприемачите в Емилия Романя. През 1984 година развива своите две основни линии – Алберта Ферети и Философия. Първата колекция под марката Алберта Ферети е вдъхновена от спомените за дома. Естествени нюанси – тюркоазено, маслинено, зелено, пясък, леки материи, антични силуети. Жената Алберта Ферети е или нимфа, или богиня. Вечерни рокли, рокли за сафари, коктейлни рокли, рокли от шифон – това не е всичко, което Алберта и нейният екип обичат и могат да правят. Палтата се превръщат в друг любим елемент от нейните колекции и своеобразна тенденция. Шие ги просто майсторски. Никоя жена не може да устои на изкушението да закупи палто с етикет Алберта Ферети. Всъщност, майсторката на облеклото е освоила всички видове модно творчество. Тя създава дрехи, обувки, аксесуари, парфюми. Парфюмът на Алберта е също с характер като самата нея. Когато повечето мъже дизайнери предлагат на жените нещо сладко, ароматно и пикантно, Алберта прави парфюмни композиции с дървесни билкови нотки. Любимите им аромати са пачули, бергамот, червен пипер и ланг-иланг. Много жени обожават парфюма на тази марка. Друга тенденция, наложена от италианската дизайнерка, са обувките Ела, създадени за екранизацията на магиосникът от Оз. И именно те показват забележителен творчески талант. Обувки с необичайна форма, червени, покрити с кристали сваровски. Странно? Да, но и много красиво. Следващият хит на дизайнерката излиза през януари 2017. Алберта Ферети пуска колекция от многоцветни половери с избродирани имената на дните от седмицата, която буквално за дни се превръща в емблематична. Именно заради този успех, колекцията Rainbow Week се разширява до спортни екипи, тениски и бански и се превръща в любима на много знаменитости. Киара Фарани, Леандра Медин и Яна Дел Русо не свалят любимите си многоцветни свичери и тениските на Алберта Ферети. В последните години Алберта Ферети се обърна към съвременната женственост. В условията на динамичен ритъм на живот, където момичетата преминават от бизнес среща към социално събитие, не винаги е лесно да се намери подходящ универсален образ. Алберта Ферети успява да реши и този проблем. Сега в колекциите на марката, освен емблематичните визии от шифон, има и много по-утилитарни неща.
След почти 50 години начело на собствената си марка, елегантната италианка не спира да работи, да тласка границите на въображението си, като се грижи единствено за най-голямата си муза – жената. Именно за тази нестихваща любов към жената днес ще си говорим с изключително елегантната ми гостенка днес в студиото. Аля Милушева, човекът, на който трябва да благодарим за всички най-нови колекции на Алберта Ферети в България. Добре дошла в нашото студио. Благодаря за поканата. От кога се занимаваш с мода? Нека да започнем от там. Ти самата си много женствена, много елегантна. Ти си олицетворение всъщност на стила на Алберта Ферети. И именно защото си приличате като енергия, затова ли реши да включиш Алберта Ферети в портфолиото на брандове, които представяш в България? Ами, да, усетила си го, уловила си го. Много ми е елегантна. Много ми харесва отношението на Алберта Ферети към детайла. Няма дреха, която да не е докосната и да няма в нея много изключително финни детайли. Много закачки има във всяка една нейна творба. Дрехите са и наистина като творби. И това е нещо, което ме провокира да ги представя. Другото, което страшно много ми харесва при Алберта Ферети е това, че е много цветна. Изключително да. Богата е на нюанси и през лятото, но и през зимата. Много женствена. Което много рядко се случва. Да. Жените обичаме цветове и всъщност тя успява да задоволи този наш глад към цветове. И всъщност, наистина ли една жена разбира друга най-добре, за да й предложи най-женствените туалети, най-красивите вечерни рокли, създадени от шифон във всички цветове на дъгата? Ами сега не може да ограничаваме. Дали ще бъде жена или мъж, това е... За мен е по-важен таланта на човека. Изключително талантлив и работлив човек е Алберта Ферети. И се вижда наистина в работата й. Много, със всеки сезон се появяват много нови модели, много нови кройки. Кройката е нещо, което при нея също облече ли човек рокля на Алберта Ферети. Наистина... Обгръща тялото, като ръкавичка. Обгръща тялото, да. Дори много от клиентите ни се шегуват, нали? Понеже повечето дрехи наистина са от шифон. И отдолу има подплата, която е от куприна. Подплатите седат невероятно. Всеки иска, живи. Куприната е жива иска материя. Да излезе с тях. Да. Така че да, кройката е нещо, на което много се държи. Всъщност, освен роклите, тя е много позната и заради полтата. Полтата на Алберта Ферети също са с изключителен силует и много харесвани от жените. Така е. Изключително красиви са, но там някак си винаги има нужда от височина. Охо, да. Така са направени, че жената трябва да е поне над средното, за да може да носи красиво пълто Ферети в повечето случаи. Но изключително така познати са в света на модата. Да, освен роклите и пълтата. С тези два елемента ли обясняваш на човек, който не е запознат с бранда Алберта Ферети, какъв е той или с нещо друго? Ами... Да, може би кройката ми е най-впечатляващата, защото много, много модерни брандове излизат, много актуални, много активни, но малко от тях могат да постигнат такъв силует. А това прави жената наистина изключително женствена. Женствена, грациозна, да. Изискана. Всъщност кройката и материите, с които се работи. Как изглежда жената Алберта Ферети? Алберта, ако трябва да си я представим. Жената Алберта Ферети, тя има много лица. И самата Алберта Ферети твори много различно и е голямо предизвикателство да представляваш марката й. Тъй като да, има моменти, в които Алберта Ферети е много женствена, с много шифон, с много куприна, много рокли, но има моменти, в които материите стават много,
по-плътни, много по-твърди. Има, тя има едно влечение такова към малко по... На мене ми отива направо милитари стайл. Излизат едни командира, такива... Командира, жената командир. Да, излизат едни костюми. Панталоните, между другото, също имат такъв подчерк и подпис, изключително характерен. Има и с висока талия. Като цяло, то е интересно. Алберта Ферети е дребна, нисичка жена, дама, но има така предизвиква красивите високи жени изключително много. Моделите в нейния шоурум са едни от най-високите жени, които човек може да види. И съответно панталоните им много често са с едни високи талии, едни издължени крака. Кой не иска да има дълги крака? Разбира се, да, да. Така че там има много лица. Тя работи също и с извън шифоните. Отново е с коприна, но с много камъни, с много метал. Последните години пуска една limited edition серия, която е, да, само рокли, но те са наистина като произведения на изкуството. Те са си като театър, като Холивуд, като Кан, нали, много... До всеки червен килим. Много, много наистина са произведения. И там се работи с абсолютно всеки материал, който може да бъде открит. Обикновено имитират различните метали. Дали ще е сребло, дали ще е злато, нали, но в тези нюанси върви, но изключително богато. А какви са Алберта Ферети Essentials за есенно-зимния сезон? Кое от колекциите ти би откроила като must have в гардероба на жената? Като must have, сега през последните няколко сезона абсолютния must have, може би и от инфлуенсерите, от цялата социал медия, това, което много характерно се появиха, това са пуловерите. Пуловерите, да. Всичките пуловери, както и дългия пуловер, изключително с най-различни послания от това да спасим дните планетата, дните на седмицата, какво ли не. Изключително добра идея, която прави Алберта Ферети много... Много модерна, много актуална, много сега, а в същото време позволява да си запази своя стил. Палтата, разбира се, за есенно-зимния сезон, задължително. Така че това е едната линия. Отново много характерни, много ярки, красиви тонове на тюркоаз, на синьо, на зелено, които са много плътни и... Има такива дълги поли, много красиви, с много семпл поло, много елегантна линия, много се подчертава силуета на дамата. Шапки, ага. Красиви шапки има. Сега малко е изоставила Мюс, така известните. Това е, може би, което е най-характерно. При тебе вече са и колекциите най-вероятно вече и за пролетно-летния сезон, или поне бяха показани. Там какво може да търсим? Кои са там must-haves? При пролет-лято, да, аз това исках да добавя към пуловерите, се появяват бански, също много готини. В различни цветове? Много цветни. И следващия сезон за пролет-лято е заложила изключително много, това ми е любимата тема на мене, към шифонени, флолес, рокли, които се движат много след жената се движи и те се движат с нея. И наистина усещането е много силно, точно така ДНК-то на марката. Отново се преповтаря, в какви цветове този път? Цветовете са богато, колкото са различни жените по света. Нали, почти няма цвят, който да липсва. Зелените тонове са много актуални, жълтото е много актуално, разни тютюневи, всичко. Просто фуксия има доста, като доста е актуално, нали,
какъвто и да е модела, да се съчетае, примерно, с пуловер, което създава линия по такъв градски шик. Да. Да не е тоест нужно... за жените през деня и вечерта. Да, да не е нужно само през вечерта да се излиза с красива рокля. Имаш ли си най-налюбима колекция или рекламна кампания в годините? Ами, да харесвам цялото богатство, което прави. Сега, може би, имам една много любима колекция от преди няколко сезона, една зимна колекция, въпреки че и сегашната е много красива. На мене много ми харесва, че тя прави зимата отново цветна, отново като градина. Във въпросното преди... Тоест не залага само на черно, на кафяво, на сиво. Опитва се да ни усмихне и през зимата. Дори когато заложи във въпросната колекция, за която говорят, имаше много и черно и бяло, но беше представено с толкова много дантела. Имаше цветя от бели цветя и самите обточени с черен кант. И когато видиш една такава рокля, тя вече не ти е нито бяла, нито черна. И самата тя е толкова жива, че, нали, е изключително да я гледаш. И вече облечена на една красива жена е, нали, невероятна гледка. Кои са клиентите в България, които купуват Alberto Ferretti? Имаш ли си редовни такива? Ами да, имаме, разбира се, че имаме редовни клиенти. Все по-често се срещат тук и много чужденци, което е много хубаво, че София вече е място, което се посещава с цел и ентертеймент, и фешън, и шопинг, въобще за приятно изживяване. Така че това е много ново и приятно. Има много българи, прекрасни, интересни хора, които се завръщат в България през последните 2 години. Изключително приятно. И разпознават бранда и си го търсят тук и в България. Да ги видиме. И има много чужденци, които живеят в България, между другото. Иначе си имаме постоянни клиенти, които харесват бранда, като има такива, които по-често, нали, взимат по-кежуал линията. Има и такива, които харесват роклите. Какво може да каже жената с една рокля? Какво може да каже? Може да каже абсолютно всичко. Роклята е едно много нежно послание, което ние имаме като оръжие, право да носиме. И мисля, че това е едно от големите предимства на жената. И движението, което прави една дама с една рокля, особено когато е с една финна обувка, то е много различно. Не съм против да се ходи с дънки, напротив, харесва ми човек да разнообразява и да обогатява стила си, но понякога роклята си е рокля. Да, определено жените се чувстваме истински жени, когато сме облечени в рокли. Ти в каква рокля си облечена днес? Разбира се, Alberto Ferretti. От коя колекция? Да, избрах си Alberto Ferretti. Това е от последния есен-зима сезон. Отново имаме шифон, отново имаме финна дантела. Хареса ми точно, защото имаме в нея всичко. Една рокля, която може да си облечеш и през деня. Може да се сложи с, примерно, някаква такава голяма жилетка дори, а може да се отиде и на вечеря или на някакво много красиво парти. Освен елегантното облекло, важна ли е и елегантната мисъл? За да бъдем наистина жените, истински жени. Разбира се, да, така е. Стила е изключително важен. Мисълта, въобще цялото усещане за красиво в живота е изключително важно. И за да може човек да оцени една красива дреха, трябва да има доста елегантна мисъл, както казваш. А имаш ли ти своя любима мисъл за модата накрая? Любима мисъл, харесвам най-много, когато човек е индивидуален, когато носи своя стил, своя вкус. И да, модата е важна, много е интересно да следим тенденции, но най-важно е да бъдем себе си и да следваме собственото си усещане за красота.
наистина не трябва да изневеряваме на себе си, на това да бъдем жени. Благодаря ти, че с твоето елегантно присъствие днес успяхме заедно да разкажем една истински изискана, нежна, женствена история. За повече такива модни истории, не забравяйте да ни следвате във Facebook и Instagram. И съответно не забравяйте да гледате и следващите ни предавания всяка сряда по Code Fashion TV.